Представяме ви Вемохер – висококачествени хранителни добавки. Комбинации от билкови екстракти, разработени специално за активно спортуващите. Билкови екстракти за вашето здраве. И за любовта. Това е история за успех, която доказва, че нашата стратегия работи, а именно да предлагаме безкомпромисно само и единствено най-доброто качество. Успяваме да създаваме ефективни продукти, които гарантират резултатите на нашите клиенти на оптимална цена, тъй като разполагаме с всичко необходимо. Най-верен съмишленик и партньор на Вемо е уникалната природа и климат на България. Страната ни е на трето място в света по билково разнообразие. Производствените фабрики на Вемо 99 в София и завода в град Кнежа сами говорят за себе си. Стерилна работна среда, съобразена с най-високите европейски стандарти, съвременна технологична материална база, лабораторен контрол на всеки един етап в производството, особено прецизен при прием на суровина и краен продукт. Вемо 99 е сертифицирана в съответствие с изискванията на системите за управление на качеството и безопасността ISO 9001, FSSC 22000, HACCP, GMP+, Кошер, Халал. Вемо 99 е силно клиентски ориентирана организация и нашата отдаденост към качеството и съвършенството е ненадмината. Вемохер резултати има и то реално. Номер 1.